Тази година релефните декорации наистина са абсолютен хит и в клипа ви показвам вече моделирано с моята авторска техника цвете, което покривам с продукт на Словян Каналс, наречен Rubber Gel Glue. Той е създаден за релефна декорация и за работа с типси и мога да ви кажа, че е единственият такъв продукт, в който съм видяла такава кристална абсолютна прозрачност. На клипа сами виждате как гелът е посушен и отива точно там, където аз желая и запазва форма. Обожавам релефните декорации, наистина доста колеги са минали на курсове при мен, но ще ви покажа моята авторска техника заедно с продуктите на Словянка на 17 август от 10 до 17 часа. Пишете ми за подробности, ще се срещнем, колеги, там. Чакам с нетърпение да се видим, да се запознаем, да творим и експериментираме цял ден.